Това са актуалните световни шампионки, всъщност световните шампионки от Олимпийските игри в Пекин до момента. Неизменно печелят златото в многобоя италианките. Този сезон с старите композиции от миналата година. Тръгват с крачка напред, според мен, италианките този сезон, именно заради факта, че имат вече много добре изработени композиции, които представят. Истината е, че Италия наистина имат претенции за Олимпийски игри за медал и предполагам, че това ги накара да си запазят и композициите, защото трябва да играят на сигурно. Другия фактор, който ги прави толкова добри, е, че те от много дълго време са заедно. Това е най-дългогодишния, мога да кажа, състав, в който едни и същи момичета играят, което не е маловажно за един ансамбъл. Те са добре сработени и това им дава възможност почти на всички състезания да играят без груби грешки. Но виждам, че капитанката на отбора има явно някакъв проблем. Това момиче, което изнесе резервните уреди, не участва на топки. Явно има някакъв